Здравейте, Лори. Както и ти каза, инженер Георги Милошев е до мен, за да обсъдим как поскъпването в цените на горивата се отразява на бранша. Здравейте. Привет. Повече от 2 седмици от началото на конфликта. Последствията какви са? Както виждате, за сега крепи се положението, включително няма осезателно дигане, да не кажа почти никаква, на цената на билетите регионално в България и на междуградските линии за чужбина. Увеличение налага ли се? Кога да го очакваме и какво ще бъде то, ако да? Много интересен въпрос. Увеличението обаче е свързано с лицензионния режим на автобусите, защото когато се дава разрешително на транспорт на пътници, тогава има ценоразпис, който е одобрен. И много трудно може да се излезе извън този ценоразпис, в смисъл да се задигат цените. Около 41% от цената на билети се формулира от цената на горивата. И както виждате, когато растат, неминуемо ще се стигне до цената на билет. Тогава обаче се намесва една европейска конвенция, която ние сме я подписали много отдавна, че никоя фирма няма право, автобусна говориме, да дига цената на билета своеволно, без да се съобрази с инфлационния цикъл за страната. Тоест, миналата седмица беше около 3,5 за България. Ако се дигне билета с 3,5, това е един вид законно вдигане на цената. Иначе, всяко друго, както плодове и зеленчуци, примерно, е неправомерно. Но цените на горивата продължават да растат ежедневно нагоре. Много важен въпрос. Ние сме го минали един път, два пъти този период. И сега, даже слушах снощи много адекватно поведение на господин Велев от Индустриалната камера, който каза, че пари трябва да се насочат към общинските превози, тогава, когато се изпълняват и социални функции, да се захранят тези фирми с определени финанси, за да не се стигне до главоломно дигане на цените и да се обърне внимание на този бранш. Сега преди Великден много хора ще пътуват. Повишение да очакват ли? Какво да кажем на зрителите в момента? Ако се разходите сега по гишетата, ние сме на място, което е култово за автобусните превози, няма никакво повишение, ако желаете да си купите билет за Великден, което е напълно възможно. Това би трябвало да успокои хората и да знае, че няма никакво увеличение на цените на много големия поток, който ще пътува за Великден от и до. По този начин браншът се стреми да запази своето статукво, защото знаете, че са частни превозвачите, и да запази някакси спокойствието на гражданите. За компенсации ще настоявате ли? Обязателно. Компенсация, тази дума последно се използва, знаете, при COVID-кризата. Тогава, за разлика, нямаше служебно правителство, имаше друго правителство. Много добре се отзова. Фирмите бяха компенсирани с едни такива финансови средства и по този начин се стигна до запазване на бранша, а не до масови фалити в него. Отлагането на планираното от 1 април повишение на тол таксите ще бъде ли реално в помощ? Всичко е в помощ, когато се формира цената на билета, защото тол таксите, знаете, че вече не са много ниски. Те периодично се вдигат или се опитват да се вдигат. Ние се съблюдаваме с тях, но тук трябва да кажем, че тол таксите касаят повече междуградски и международни превози, докато градските линии би трябвало в градовете да разчитат изцяло на общинско финансиране и държавен резерв. Още един път да попитам, ако цените продължат да вървят нагоре, някакви други последствия очакват ли се? Спиране на линии, на малките превозвачи, как ще се отрази? Ако цените вървят много нагоре, ще емигрираме. Ами, никой не знае цените на горивата до каква степен, защото вие виждате и по телевизията, никой не сме да каже предпоставка сега ли ще свърши войната, след месец или след два, защото това е, ние го купуваме петрола. Беше казано, че сега чужестранните нам съседи, сърби и гърци, ще се възползват, защото там цената е по-висока от България и ще почнат да зареждат в България. Едва ли. Аз го знам. Винаги имало разлика в цените. Не са идвали на големи опашки. Единствено опашки големи съм се редял на бензиностанции в Люксембург. Но буквално тол таксите е една малка помощ, за която ние благодариме на Министерството на транспорта. Благодаря ви за тази информация. Чухме инженер Георги Милошев, Конфедерацията на автобусните превозвачи в България. Към момента не се очаква поскъпване на автобусните билети преди великденските празници.